Аз съм Мартин Карбовски. Вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. Подкрепете ни в Revolut и в PayPal, в Patreon. Да сте живи и здрави, момчета и момичета. София не е България. Аз ще ви кажа защо, кое е България и защо София не е България. Защото всичко, което виждате по телевизията, е за София. Всеки кимян, нали, на първи план. Обаче София не е България. Кое е България? Аз ще ви кажа кое е България. Стара Загора е България. Защото там е битката, която в момента се провежда за енергийна независимост, за поминъка на хората. Това е една четвърта от България. Както да го гледате. На този фон вие поискахте да излезем от София и да поканим няколко кандидат кметове. Познайте кой ще съгласи. Отново Възраждане. Искра Михайлова е кандидат кмет за Стара Загора. Аз апелирам. Не съм човек от Възраждане. Може би няма да гласувам за Възраждане. Но гласувайте шарено, за да може да им объркате сметките. Гласувате ли партийно, вие правите онова, което може би не искате да се случи. Да получите още от същото. Искра Михайлова, добър ден. Добър Възраждане. Ден. Стара Загора. Аз какво знам за Стара Загора? Знам, че свитките уши се едат със соев сос. Това е доста тъжна история, нали? Но от друга страна има там много приятели, много притеснени хора. Но първо ти влизам ето така. Нали, на ти може да си говорим. Разбира се. Искра Михайлова е жената, която пусна на преговорите на синдикатите, енергийните, енергетиците, които затвориха магистралата. Те отиваха преговарят в София. Искра Михайлова пуска един запис. В този момент Делян Пески се развиква, нещо се разсмърдя. И Искра Михайлова спря запис. Аз не мога да не отбележа и да не се заяждам с нея, защо тоя човек ти спря записа. Кой ти спря записа? Защото все пак ти си... Тя е пиарист по професия и трябваше това да излезе, и дори самите енергетици го казах няколко пъти, да се вижда как се преговаря. Един път не съм видял как се преговаря за нещо в тази държава. Всичко е под сурдинка, всичко е на тъмно. Защо бе човек, защо Искре? Виж каква хубава, слаба жена. Защо бе, пич? Как може някой човек да ти каже спри го този... И това беше твой телефон, нали? И аз го пуснах да гледам и в един момент ти го цъкна и край. Що така? Да, моя колега снимаше с моя телефон и аз го помолих изрично да прекратя, защото всъщност на финала на видеото се вижда, че задавам въпрос към хората, които дойдоха да преговарят дали искат да спрем това излъчване. Ако те бяха казали, че искаме да го продължим, мен Певски няма какво да ми каже, за да го спра, но хората, които... Да, убедена съм. Значи не бил Певски, а кой беше? Ами бяха представителите на протестиращите от синдикатите. Кои синдикати? Еми, и двата синдиката бяха там. Самите протестиращи на магистралата трябваше да видят какво става в София. Затова беше така важно. Така е. Между другото, в залата, освен официално преговарящите, които бяха синдикалните лидери на различните федерации, имаше и представители от протеста, които са стандартни работници там, без да вземат някаква синдикална, така общо казано, длъжност. Но бях помолена от, мисля, че единият беше на Брекелна подкрепа, другият беше на ТЕЦ Марица Исток 2 на КНСБ. Попитах ги изрично, те казаха в името на това да има диалог, защото той Певски крещя, думка, тръжка се, нали, стана някакъв панаир, почна и то просто нямаше мегдан за разговор. Тях, той ли им каза на тях да се откажат? Не им каза. Той, това са хора, които дойдоха да постигнат определена цел, и панаирите, които политиците понякога организираме, аз включвам се и аз в това число, защото и това, че пуснах записа без да има разрешение за него, е, нали, една част такова действие, но аз бях дълбоко убедена, че трябва да има публичност на тези разговори, защото наистина на магистралата хората стояха и следяха. Те следят всяко заседание на Народното събрание, всяко излъчване. Тези преговори за тях бяха много важни. Еми, вие ги оставихте на тъмно. Ами, вижте, не. Знаете ли какво стана? Подкрепаджиите оставиха тия неща на тъмно и за журналистите, и за хората на магистралата. Не е така. И КНСБ на ТЕЦ-а казаха. Смисъл, те не са подкрепаджи или КНСБ. Това бяха хората, които искаха да проведат преговори. Това беше много човешко тяхно действие. Така, сега после, нали, това, което се случи, е друг въпрос, но те дойдоха с надеждата, че все пак ще успеят нещо да... Ако някой иска някой да бъде честни преговори, някой той да бъде трябва да позволи да се запише. Ако някой иска тези преговори да се честни. Ние отидохме с... тъй като залата, в която се проведе срещата, тя е оборудвана за онлайн излъчване. Това е зала на комисията и тя по принцип има техническата възможност да се пусне на сайта на Народното събрание такова нещо или пък някакво друго излъчване. Поставихме този въпрос и изрично срещнахме съпротива от страна на представителите
представителите на Продължаваме промяната и Демократична България и ДПС ГЕРБ дойдоха доста по-късно на срещата. Почна така с ДПС, Продължаваме промяната и Демократична България. И толкова беше яростно това съпротивление, че самите хора... Пак не казваш от кого? Денков самия отказа, Пеевски със сигурност отказа и сега вече не помня да кой още стоеше там до около Денков. Петков беше там. Точно така, Петков, който така, ама сега, нали, тук дошли сме да се разберем с хората, не да правим, нали, панери. На четири очи много по-лесно ще си ги изговорим нещата и така нататък. Между другото, аргумента им беше, че има представителство от протеста, което беше така. Там имаше представителство от протеста, което обаче няма как да достигне до тези хиляди работещи там. Затварям тази тема. То искра какво да изкачаме на нея. Един ден, когато нещата, които не са свързани с директно с националната сигурност и разузнаване, започнат да се излъчват в България, така да стане ясно кой на каква позиция е, тази държава ще тръгне малко напред. Ще я побутнем напред. Това е истината. Не може да ви чакат на магистралата хиляди работници от Мариците и вие да затворите излъчването. Искахме да видим кой, дори да се види, то се видя кой е против излъчването. Това са хората, които се разбраха. Вчера пък паднаха барикадите. Не са паднали съвсем. Не са съвсем, да, само на магистралата. Сега, това, което Искра Михайлова знаем за нея. Тя успява да обедини всички политически партии по отношение на преговарянето, на предоговаряне на плана на възстановяване и устойчивост. Това верно ли е, което казва? Това за Стара Загора. Започни ми. То не е за Стара Загора, то си е направо за цяла България. Да. В миналото Народно събрание се случи така, че успях да обединя колегите си първо от енергийна комисия, после цялото Народно събрание. Наистина беше безпрецедентно това, защото ние започнахме този разговор още когато падаше правителството на Петков. В последните минути, буквално, на тяхното правителство, те вече бяха, знаеха, че трябва да се заминават, внесоха плана за възстановяване и устойчивост от COVID, само да подчертая, който обаче в близо 60% от себе си касае българската енергетика и по-скоро нейното унищожаване, в който план поеха едни, меко казано, странни ангажименти, които... Към кого? Към Европейската комисия. Странни, защото? Да, към Европейската комисия, там беше записано, че България трябва да намали въглеродните емисии от производство на електроенергия от въглища с 40%, но тук уловката е спрямо 2019 година, която всъщност е най-слабата от към производство на електроенергия за последните десетилетия. Колко да? Тоест, преди COVID. Да. Това е просто е годината и никой до ден днешен... На ниските толкова... нива. 40% от най-ниските нива. От най-ниските нива, да. Което буквално, примерно, ако го сравним с 22-а, от порядъка на 60% тия хитрини, ако ги видиме на преговор, ние ще успеем да ги фанем. Поне журналистите, поне някои журналисти. Обаче тия хитрини минават, ние с задната 5 години по-късно решаваме, че сега ще го коментираме. Тук обаче аз ще споря. Да. Защото това специално не беше така. Ти го хвана. Хванахме го и аз ние внесохме от Възраждане един проект на решение още в мига, в който стъпихме в Народното събрание, защото те, падайки, го направиха, за да не можем ние да оперираме по никакъв начин. Нали, във времето на предизборна кампания не може да се работи. Там, нали, се демагогства нещо казваш, обаче то всичко изглежда изкривено, защото е в кампания, нали, едните нападат другите и така нататък. В мига, в който влязохме в Народното събрание, първото нещо, което направихме от Възраждане, е да предложим план за промяна на за предоговаряне на плана за възстановяване и устойчивост. 3 месеца. Това нещо стоя и на нас не се обясняваше, че не е възможна процедура по отваряне и предоговаряне на плана, което не е така. Нали? Аз сега нямам члена и алинеята да ги цитирам, но да. Съвсем юридически сме се позвали на това нещо. След 3 месеца успяхме да създадем брожение, шум в нашата общественост. Да, така е, работейки в тясна връзка, между другото, с няколко синдикални лидери, но на рудниците, нали, да. Такива на по-ниско местни. Ниво. Местни, да, абсолютно местни хора, с които комуникирахме единствено и само, абсолютно по човешки начин, по проблематиката на текстовете, които има в плана. В един момент видяха нашите, така условно казано, колеги от ГЕРБ, че там няма да се размене така. Наближават някакви избори поредни. Mm-hmm. Нали, така беше. И започнаха да обръщат риториката, само че стана такъв един натиск. Отново, нали, сега тук имате право да ме опрекнете. Аз се изтеглих предложението и предложих на комисията да го направим заедно.
всички да пишем в това предложение, за което между другото една от точките, които отпадна и беше наша и абсолютно не срещна никакво разбиране, беше либерализацията на пазара на битовата електроенергия. Да. Да, това е, после стана още по-голям проблем, но към онзи момент все още, нали, не беше чак толкова разшумено, но това беше едната от точките, другата беше свързана с Булгартрансгаз и така нататък, и така нататък. Отказахме с ни от доста неща, за да можем да направим обединение между партиите, с които тогавашното служебно правителство да му се даде мандат да отиде в Брюксел и да преговаря с така наречените партньори, с Обединението на Парламентарната република България, нали, през най-представителната демокрация, която имаме. Не. Не. Що? И това е причината и да поискаме вота на недоверие онзи ден, защото възможностите се изчерпват. Народното събрание е органа, който казва как да стават нещата. Решението на Народното събрание е с ранг на закон. И изведнъж се появява някакво служебно първо правителство, след това редовно такова, които казват, абе давай, вие сте, нали, там някакви 8 партии, 7 бяхме тогава, 6 после. Там някакви хора са ви избирали, стотици хиляди хора, обаче ние тук 3-4 решаваме, че вие нямате капацитета да го измислите много добре това нещо. Леко сте прости, малко сте орки. Mm-hmm. Защото, нали, за тях и ние сме такива, не само протестиращите. Ние тук много добре разбираме как стават нещата и ние решаваме, че няма да го правиш, това е глупост. Само че от другата страна изтичат разни документи, в които се вижда, че започват да се нарежат N на брой фирми, които трябва нещо да освояват, и после Николай Денков казва, това беше техническа грешка. Да. Кое беше техническа грешка? Че документ Б излезе преди документ А. Нали, нещо такова. Да. И това, слава Богу, го видя цялата българска общественост, смятам. Да. Дали се го е обяснила? Еми, не разбрахте ли, че това се прави, цялото закриване се прави, за да получите едни милиарди, едни хора. И понеже много се разхвърлят милиарди последните 10-15 години, откакто сме Европейския съюз, някой да е усетил нещо като милиард, поне 1000 лева да сте усетили. Аз се радвам, че Искра Михайлова приема като собствена съдба и кауза тая битка. Тя на софиянци тук и на мене не е много ясна. Затова те оставям да го изговориш. Защо ти е лична тая битка? Колко да ми е лична, аз живея там, семейството ми е там. Истината е, че региона буквално се заминава, ако се замине този комплекс, тъй като там първо една част от работещите са огромна част. Там работят десетки хиляди хора. Това е много мащабно производство. Да. Нали, нещо, което днес на хората, които не са от региона, трудно могат да се представят за какво става въпрос. Аз малко ще ви покажа нещо. От другата страна обаче, на територията на всички тези рудници и тецове работят фирми, които обслужват различни ремонтни дейности, много производства има. Кажи просто, отделно, общата, според тебе, общата заетост в тези обслужващите фирми, свързаните фирми, семействата, колко човека зависят? Семействата, имотните пазари, страничните бизнеси заради покупателната. 50% от населението на областта ще бъде засегнато. Колко от човека в абсолютни стоености е това? 120-130 хиляди човека. Наистина това е катастрофа. Абсолютна катастрофа. Говорим за работещи хора, не говорим за всички тия, които хранят деца и хранят пенсионери. За всички. Общо. Общо сметното ефектът ще е такъв. И оттам нататък, нали, те, понеже казват, тези хора ще останат на улицата. Ма те няма да останат на улицата, това са тесни специалисти. Те, не знам какво си представят хората, че се работи там, но не е много лесна работа и не може всеки да влезе и да започне да работи. Аз и вие нямат. Те ще се намерят работа, обаче няма да се намерят в България. Това е проблема. Да. Тези хора има. Ето в Сърбия има схолен комплекс на нашия. Там не могат да работят ли? Ето това е другото лицемерие, което между другото трябва да бъде коментирано. Нали, много се говори, бил скъп тока от централите. Не е скъп тока. Първо, в времето на военния конфликт между Русия и Украина видяхме как се движат цените. Какво стана с цените на тока, на газа, на петрола, на всичко. Вчера гледах, че цените на газа сега още в мига, в който стана следващият конфликт, веднага почнаха да растат нагоре. Да. Ние в момента имаме и там, нали, сега да не размивам темата, но и там има много въпросителни. С АЕЦа има много въпросителни. Ние оставаме с един единствен цикъл, затворен, който на производство. Който е независим. Абсолютно само български. Това трябва. Аз това исках да кажа, че това не може да бъде оценено с финансова стойност. Да. Това е
сигурност. Това е държавна сигурност. Предвид, нали, пази Боже, надявам се, никога да не се случва нещо такова, ние да имаме нужда от това да бъдем вътрешно независими, но ние сме държавници, трябва да мислим това. Не може да се унищожаваш единственото затворно производство на електроенергия, което на всичкото отгоре е толкова голямо, че е способно да обезпечи цялото българско население. Какво казва Искра Михайлова на Денков, който казва, няма да настъпи енергиен апокалипсис, прекалявате? Денков смята, че ТЕЦ 2 е комплекса. Аз не знам какво мога да кажа на този човек, който да ме разбере. В комплекса има няколко рудници, няколко теца. Това е едно огромно свързано звено. Той казва Маришки басейн, комплекс, научил е някакви думички този човек, да. Но той в главата му няма визуално нищо по отношение на тези думи, които той изрече. Той няма представа за какво става. Просто. Няма. Много е видимо. Хората се смеят с глас, нали, орките. Да. Се смеят с глас на изказванията, които чуваме от Кирил Петков, от Николай Денков, защото те са некомпетентни. Не може всеки да е компетентен във всичко, но ти си министър-председател. Това ти е едно от огромните производства в държавата. Отиди, поразгледай, служебни гумени бутуши, влез малко, виж за какво става въпрос. Той се излага, Денков, обаче самочувствието му. Денков, служебни гумени бутуши и иди там да разгледаш за какво става въпрос. Он ден ми пратиха в какви условия работят, в каква кал и в какви битови условия. Как говоря за туалетни и за души. Спаси ми го това нещо, това производство, пък оттам ще тата колко да работа. Спасиш. Имаш ли шанс? Не знам, но ще дам всичко от себе си. Какво носиш? Какво аз исках да покажа нещо по отношение на лицемерието с зеления преход. Защото... Това е Google карта. Това е Google карта, да. Това успях да направя. Това е... значи самото производство на електроенергия там, изкопаването на въглищата е много сложен процес. След като въглищата се изкопаят, има един също така много сложен процес по рекултивация на земята. Възстановяване. Точно така. Да. Той изисква специфична техника и много специфична работна ръка и професионалисти, и еколози, защото има хората там десетки години. Десетки години ги правят тези действия. Така. Рекултивират. Рекултивират. След като рекултивират, нали, почвата е най-подходяща за... Земеделие. Може да посадиш всичко. Може да посадиш дървета. Това всичко са такива зелени пояси, които във времето, нали, на онези лоши времена, около 89-90 година, са правени. Да. Така се е рекултивирало. Защото най-големият поглътител, естественият поглътител на CO2 са дърветата. То правилно залесените дървета. Това са пояси от дървета. Така, това тук са 200 декара. 200 декара, които 200 декара в момента не са гора вече, вижда се на карта. Да, те са фотоволтаичен парк. Те са фотоволтаичен парк? Да, точно така. Готов ли е вече? Готов. Направен? Само, че не е пуснат, но сега видяхме, че има такава програмка пусната от... Това къде е? Коя местност може да ми кажеш? Село Медникарово. Медникарово. Да. Значи това, да, което ми показва тя, да се опитам да видя дали съм разбрал, това са още от соца култивирани... Точно така, да. Бивши мили, тук е копано, после е сложена земя, после е залесено на кръгчета, за да може да се улавя въглеродния двуокис. Нали? Точно така, да. Само вика диоксид. В момента някой реже гората и прави фотоволтици точно на мястото на пояс. Това принципа, ми казваш. Принципа, на 200 декар. Да, точно така. Принципа е следния. Не може да говорим за климатични изменения, не може да говорим за някакви зелени цели за постигане, да, и през това време ние първо да сме позволили години наред дървената мафия да се вихри насякъде из България, да нямаме никакво планово залесяване, защото горите дори да растат като площ, нали, с някакви шубраци, те нямат планово залесяване с правилните дървесни видове, да, и най-накрая да може да изсечем всичко и да го залесим с така фотоволтейци, които 35-та година според последната приета пътна карта ще започваме да се чудим как да ги рециклираме. Да. Защото такова нещо, такова животно няма, такъв закон няма. Няма велико меме във Фейсбук, което потвърждава нейните думи. Как да спасим планетата? И детето казва да посадим дървета. И мъжът казва, да, ама няма да печелим пари от това. Значи те се кът в момента на един дървесен пояс, слагат фотоволтици с идеята да спасяват какво? Природата. Ето това лицемерие на зелените и на модерните, и на жълтопаветните, тога ги наричаме, нали, и на вашите там. Това лицемерие трябва да бъде много ясно разбрано от публиката. Има и нещо много, като казахме лицемерие, просто няма как да не го спомена. България, нали, ако изобщо го говорим като замърсител, като отделяне на въглеродни емисии, взима 1,37%
по квота от Европейския съюз. 1,37. Целият Европейски съюз взима около 64% от света. От замърсяването. Точно така. Да. Там са щати, Китай, те се изтеглят най-редовно от всички тези споразумения, които да. Години наред се случват. Тоест България някакъв евентуален замърсител 0,00001%. Да. Така. И на база на това, за да спасяваме ние българите света от някаква климатична промяна, не знам точно каква, ние трябва да затворим единственото, което ни остана. Нашото. Независимото, не зависи от никъде. Нали? Копаеш, гориш, произвеждаш ток, имаш енергия. 40%. Ефтина на всичкото отгоре. Ефтина, колко да е ефтина, като имаш едни как се казва тия... Квотите. Само, че това е административна мярка. Защото да. Сърбия като произвежда е ефтина. Ние като произвеждаме е скъпа, защото да. Сърбия няма квоти. Обаче това е друго, което смятам, че като минете сборите ще започна да правя. Не може. А смятам, че в другите държави има същото осъзнаване на тази безумица, която се случва в Европейския съюз. И смятам, че на общо европейско ниво това обединение, което ние успяхме да направим в Народното събрание, което в момента ни им позволява с много бързи темпове да ни унищожават. Все пак ги спряхме с това решение. Да... Забавихме ги. Забавихте ги, да. Трябва да го направим и на европейско ниво, а по повод това какво означават всичките тези процеси, вие правихте наскоро интервюта с хората, не знам дали забелязахте, че почти всеки един, може би всеки един работещ там може да го обясни това. Те са може много да запознати с процеса. А Денков може и да го обясни. Не. Този човек а Кирил Петков там... може да го обясни. Пеевски може да го обясни. А той може и по-да може, защото там така успява по някакъв начин да ги контролира всичките те куклички. Гледа ли моя репортаж от там? Не можах. Аз ти го пускам в момента. Искам да ти покажа... Аз се го спрях. 30 секунди. Да, 30 секунди ти покажа. Колеги, тук е репортажа с плачещата жена, която казва нещо. Това са 30 секунди. Какво правите тук? Не е ли за мъже? Не мисля, че е за мъже. В крайна сметка и жени работят в централата. Оператор съм в сероочистваща инсталация. Сероочистваща инсталация? Това не е ли много мръсно там? Все пак в тези две работим с въглища навсякъде е прашно и мръсно, няма как да... Не се смейте, не работим в аптека, да. Така че... Сега ти тук си с сташниците по-равно, така? Да. Браво. Каква ти е целта? Целта е като на всички останали. Първо... Борим се за енергетиката на България, за запазването на, може би, сигурно единственото нещо, което остана тук небарнато. В крайна сметка, ние и ток изнасяме и аз си мисля, че енергетиката ни е печеливша, за да унищожат шепа хора, които дойдоха на власт, така си го кажем. И другото нещо е, в крайна сметка, пак се борим за семействата си, за оставането на работните места, за изхранването на децата ни и така. Къде ще отидеш, ако го няма това? Идея си нямам. Нямаш идея? Нямаш. Това е голям страх, нали? Голямо притеснение. Да. Ще плача ли? Точно е. 30 години работи в тази централа. Сега искам да коментираш това, което виждаш. И какво прави Искра за тия хора? Това, че до тук разбираме, бориш се, това е твоя кауза. Как продължава това? Какво казваш на плачещата работничка? Нищо не мога да й кажа. Какво да й кажа? Мога да й кажа, че мога да дам всичко от себе си. Никога не съм излагала. Когато тръгвах да се кандидатирам за Народното събрание, правихме една среща в Раднево. И там дойдоха много хора от комплекса и постоянно казаха, кажете какво ще ни обещаете. Аз през цялото време казвах, нищо няма да ви обещая. Не знам какво да ви обещая, защото не знам какво ще мога да направя. Мога да обещая само, че ще дам всичко от себе си. Една година по-късно тези хора дойдоха, един от тях доста възрастен човек в нашия офис на Възраждане в Стара Загора. И аз като влязох, те станаха прави, аз се разплаках и сега се вълнувам. И казаха, ние тогава много ви се разсърдихме, стори ни се страшно несериозно това, което казахте. И днес идваме да ви стеснем ръката. Да. Ти се радваш на контакта с хората. Това е. Малко политици го могат. По-скоро пресните политици го могат. Те се радват на контакта с хората, не ги избягват и дори се вълнуват с тях. По-късно, като пораснете големи и станете големи важни клечки, преставате да комуникирате. Колко важни клечки може? Колко? Кмет на Стара Загора не е маловажна клечка. Това е ужасно трудна работа. Колко да си важна клечка? Така.
Аз съм Денков и казвам, защо политизираш Искра, въпроса с енергетиците? Защо го правиш? Ами, ако политизиране е било и 2019 година, когато изобщо не бях никакъв политически фактор, може би политизирам, защото ние от тогава с част от екипа на Възраждане Стара Загора започнахме да се опитваме по някакъв начин тая тема да я пускаме в публичното пространство, когато ГЕРБ изтърваха механизма за капацитет. И стана ясно, че вече почва да става много трудно, защото с каквото и да говорим за Петков и Денков, най-големите виновници за това, къде се намираме в момента, са ГЕРБ. Няма какво да се лъжим по този въпрос. Дали политизирам, дали не политизирам, бих политизирала много повече, ако не бяхме в избори, казвам ви го сериозно. Това са политически решения, политически актове. Няма друг начин да се справим с това нещо. Малко се дръпнахме, за да не става, как да кажа, да не загубят хората вярата в... Не трябва. Всеки един проблем, който лишава от поминък и в който има спор, няма никакъв проблем да бъде политизиран. Така е, по трябва принцип, проблеми така. Да бъдат политизирани, защото те ги решават, взимат някакви решения, после ти кажа, какви са тия решения? Абе, ти не политизирай. Ма вие ги взехте политически тия решения в крайна краища. Абсолютно е така. Политически решението за квоти. Това е абсолютно политическо. Нито е пазарно, нито е... Нищо не това е, да. Оскъпява. Политическо е решението за обещанието, че няма да ги имаш. Ще ги намалят 40%. Политическо е всичко тия планове, които са за справедлив, както наричат преход. Нали? Това са политически решения. И когато идваме ние с тебе да спорим или да питаме, те как не политизирайте проблема. Сега... Хората са много недоверчиви и справо. Ние самите сме недоверчиви. Ти доверчив ли си? Аз не страшно съм. Страшно доверчив съм аз. Пък аз изобщо не съм и въобще с който и да се говоря и аз не вярвам на никого и ги разбирам и тях. И истината е, че това е бавен процес. За да спечелим доверието, за да повярват хората, че нещо може да се случи, че те могат да са част от това нещо, трябва да вървим внимателно. И да участват повече хора. Това, което стана онзи ден в Стара Загора, десетки градове излязоха в подкрепа на миньорите, енергетиците от комплекса, но в Стара Загора ние сме малко така трудничко излизаме, трудно изкарваме маса на площада. Това беше невероятно. Аз бях в София заради вота на недоверие, гледах ги онлайн. Беше нещо великолепно, което означава, че там има живец, има... Е, да, да, има нещо. Освободихте магистралата. Сега как продължава стачката? Ами ще видим. Магистралата беше освободена с условие. Беше дадено едно писмо, естествено то не изтече медийно никъде, но беше изпратено към представителите на всички парламентарни партии, че от тук нататък ще се търсят друг вид действия. Този друг вид действия са ефективни стачни действия, което между другото е логично. Ще съберат ли хора за ефективни? Те ще съберат хора, вярвам. На Коледа ще ни оставите без ток ли? Това не може, защото то стратегически обекти ще бъдат обвинени за диверсия. И това е... Еми ще видим. Вие нямате право на ефективна стачка. Процентно трябва да се обезпечи някаква част от електроенергията, защото просто такъв е закона за това. И ако някой го направи... Би. Искам да видя дали има план за продължаване на има, действията. Има и аз... Може честно... би не го издаваш сега. Честно казано, не, аз не им знам плана. Да. Нали, много пъти ни обвиниха, че ние по някакъв начин режисираме тези протести. Това, че ние сме в топова връзка с тях е различно. Всъщност това трябва да го прави всеки. Те са с синдикати и работещи, защото ние всички работещи да. Препознават решенията на синдикатите, но пък синдикатите също имат хубави решения във времето. Да. Те си работят на тяхната основа, те трябва да искат. Mm-hmm. Те това трябва да правят. Те не трябва да измислят решения, те не трябва да напишат предложения. Те трябва да искат. Те трябва да кажат, има този проблем и искаме вие да го решите. И да настояват, и да ни принудят да го решим. Ние, от своя страна, законодателния орган, трябва да измислим механизъм, форма. И да кажем, ние предлагаме така да бъде решено. Правим го. Следва другите, които управляват. Те трябва да го изпълнят. Стигнахме до там да сме го измислили. И стигнахме до там те да не го изпълнят. Какво да ги правим? Ами ще им искаме оставката всеки ден, ако трябва. Не може. Това е безобразие. Не може да имаш стотици хора на улицата да мръзнат. Не може да имаш решения на Народното събрание с пълно мнозинство. И ти да казваш, ама аз съм по-добър от всичките тези и ще направя така, ще взема те пари, ще идя на един остров. Ми не, няма да отидеш. Ще идеш на един остров, ма някой друг остров. Нали? Просто не става така. Аз ще се радвам винаги в студиото ми да влизат такива хора. Поради просто причина, че това означава, че все още има и щах и възможност за съпротива. Имаш и достатъчно хора според тебе в България, които се съпротивляват на това, което се случва.
прави, не прави, ние не знаем как, какво ще се случи. Но въпросът е да не се случват нещата, които те решават за нас и ние трябва да им се довериме. Ами то се вижда, че ние не бива да им се доверяваме, защото те ни излъгаха около 30 пъти, специално тия в момента, които се наричат правителство. В този смисъл въпросът ми, имаш ли хората? Защото тук има 170 000 човека, хора, които гледат това нещо. Обаче, мен ми се струват малко. Не защото е мой канал, а защото май няма критична маса за съпротива. Не знам. Не знам дали е така. Тя е първият политик, който ми отговаря с не знам. Това го научих в Европейския парламент. Един политик трябва да мога да казва не знам. Иначе като почне да дърдори общи приказки, ви лъжи. Не знам, продължи. Ами не знам, защото когато започнахме в Народното събрание тази битка за предоговарянето на плана, ние очаквахме много голяма подкрепа от региона си, защото беше много сложно. Много трудно беше. Това беше толкова голям процес, денонощия, нещо ужасно, някой друг път трябва да го разкаже цялото, нещо невероятно беше. Това дума по дума с толкова много хора и те са наши сериозни опоненти. Да. Ние сме остра опозиция. Mm-hmm. Това да влезем в този разговор беше нещо жестоко. За мен беше жестоко. Тогава обаче нищо, освен, нали, пак казвам, няколко единици мъже, синдикални представители на по-малките подразделения помагаха с прясната информация, това, което са проблемите наистина до работещите. Ние никога не потърсихме ръководствата, нито на теца, нито на мините. Mm-hmm. Докато работихме това нещо, търсихме само единствено работещите. И в един момент аз се чудих, вече по едно време се чудих къде са тези хора, защо ги няма, нали, ние правим всичко това. Yeah. От другата страна, те вероятно не са виждали медийно какво спре. Се казвали, къде са тия хора там? Да. Защо нищо не правят? Търсиме се, защото медийно не се виждаме. Ами намерихме се наскоро. Да. Намерихме се наскоро. Аз вярвам, че ще се намерим с още хора във времето. Да. Смятате, че има критична маса за съпротива? И не знам дали е критична. Но се случва какво? Но се случва нещо. Случва се. Събуждат се. Има ги. Запознаваме се. Всеки ден става повече. Почва да става по-сглобяемо, почва да му се вижда формата на промяна. Не казвай сглобяемо, защото това е вече негативен, стана мръсна дума. Да. Аз се радвам на тази крехка жена, която се бори за мариците. Може така да го кажем. Тебе, кои са ти конкуренти в момента? Там да говорим малко и за Стара Загора. Кои са ти конкуренти, силният ти конкурент, кой е? Гербаджията. Със сигурност Гербаджията. Представителя на ГЕРБ, да. Кой беше досега кмет? Досега кой беше кмет? Не, Живко Тодоров, той е трети мандат. Да. Да. Гербаджия? Да, аз смятам, че има и други силни опоненти. Има една дама, Мария Динева, която също във времето е показала качества. Mm-hmm. Има и нали, на Продължаваме промяната. Какво мисли Живко Тодоров за закриването на мариците? Казал ли е някъде нещо? Не, любопитен съм, защото ето... Е, ние с него, ако седнем тук да говорим по тази тема, ще говорим едно и също нещо. Така ли? Да, само че разликата е, че той беше кмет 12 години. И не свърши достатъчно работа? Смятам, че изобщо. Изобщо? Даже смятам, че там той е една от големите причини да има част от старозагорци, които буквално ненавиждат комплекса. Що? Заради политическите назначения, които се случиха в този така комплекс. Така, защото той, там ми... се дуи всъщност, местната власт дуи, да, нали, от мариците. Не може да казваме само едното, нали, има и да, другото. Факт да. Е, че има много политически назначения. Значи, Живко Тодоров всъщност се бори за запазването, но не се бори делово. Така да, да, смятам, че той се опита да направи една много голяма интрига през хора. Може би да не съм права, може би да не е бил той. Може би, нали, да не е бил той. Да. На такова, на пропукване, на вътрешни, нали, как да ги свършим нещата, какво да се направи. Много трудно им беше на тези хора да протестират, повярвайте. Mm-hmm. Много трудно. Имаха и вътрешно, и външно, и всякакво съпротивление, и те устояха. Mm-hmm. Възхитителни са. Говорим за работниците от мариците. Точно така. Синдикатите включваме ли към това възхищение? Част от тях, да. Част от тях, да. Те са също като политиците. Някои... Не ми е ясно кои са синдикатите. Нито имена има, нито имат роля някаква. Аз би трябвало да ги разделя. Искам да ги разделя. Защото няма как, примерно, някои от техните най-висши началства на Консултативния съвет за Европейската зелена сделка да казват 38-ма година е консенсусна година, всички сме съгласни по нея, но всъщност ние не сме съгласни, смятам, че работещите там не са съгласни. Говоря за Пламен Димитров на КНСБ, защото знам, че обичате да бъде конкретно да, казаното. Да, семена, ето, семена, това казвам. От другата страна не сме видели такова изказване от подкрепа. От другата страна обаче аз правя разлика между самите личности, които са там. Защото както политиците не са еднакви, както журналистите не са еднакви, синдикалните представители не са еднакви. Някои са изключително самоотвержени, други, нали, имат някакви други цели там.
каквито и да са, техни са всеки си, не ни интересуват. Да. Забелязва ли си? Уж големи цели, уж спасяваме се, уж работим, борим се. В един момент в тази битка... Не всеки. Лечат си тези хора и дават голяма надежда. И тези хора не са достатъчно подкрепени. Това е истината. Е, процес е. Трябва процес да го свършим. Сега, ако не станеш кмет, ти влизаш и като общински съветник там. Не. Не. Ти си играеш само за кмет, така ли? Това хубаво ли е? Що не играе? Смятам, че е хубаво нещо. Аз си водя листата, защото си водя екипа, винаги съм го правила. Нали? Mm-hmm. За мен това е... При нас има една такава максима, когато аз съм председател на Възраждане Стара Загора, това си е моя екип. Винаги трябва да бъдеш пръв. Пръв да отнесеш тоягата и после другите. Да затворим тази тема. Тъмно и студено. Има ли опасност България да стане тъмно и студено? Тя е от Стара Загора, тя се кантира за кмет. Кажи го на тази камера. Има ли опасност тази страна да остане тъмно и студено? Или да вярваме на академика, който казва, няма опасност? Има опасност, разбира се. Кога е тази опасност, аз не мога да кажа. Може да не е тази зима. Но има опасност, защото това е единственият регулиращи мощности. Единствените регулиращи мощности в България. С АЕЦ-а в момента не можем да му лицензираме горивото. Ще ли да строят там 8, 10, 15 блока, колкото построиха мостове, толкова ще построят и АЕЦ. Ще ли да правят още един павец, Дария, ама ние не може да подкараме този, който имаме. Ще ли да правят, не знам си какво, второ, трето, пето, не, няма. Това го имаме. Те не ни предлагат с какво да го заменим. И те ни лъжат така. Лъжат. Ние това ще го махнем, което го имаме, а ще направим друго. Няма. За какво? Една буква това? Няма записана. Не, за какво го казвате? Махаме това, което работи, все едно взимат ви автомобила, ще вземете по-хубав. Кога? Много е скъпо. Къде? Как много ще стане, като имаш нещо, което те вози? Шумно е сигурно, дими. Вредно ли е? Защото те казват винаги. Дори, виж каква е подлостта на медиите. Оня ден гледам в Крол, се нарича, дето върви една информация долу в дъното на екрана. И пише замърсяването в района на Стара Загора, еди какво си твърди частици, еди колко си. Те започнаха да мерят напоследък медиите замърсяването във вашия район. Ето това е подлост медийна, защото в момента, който искаш да затвориш едни мини, едни тецове, ти веднага започваш да пускаш финно тук, таме, колко са опасни, как се замърсява. Има и замърсители. Сигурно, че има замърсители. Има. Просто, че никой не говори за това. В момента, който трябва да ги затвориме, веднага се излиза. Ето защо трябва да ги затвориме. Аз това ще да кажа, те са различни. Работи 60 години, сега откриха, че се замърсява. Ми да сложат сероочистките и да се случат нещата. Има. На тези тецове има, на някои, които са частни, обаче не стоят точно така. Това може нещата да бъде цел, нали? Ими може да бъде. Замърсяването. Разбира се, може да е че скъпо, може. Ма не е скъпо, като да затвориш целият точно така регион, целият басейн. Така. Не, там особено държавната централа, това е съвсем във владение на държавата, за да може да се обезпечи при критична ситуация. Аз не мога да си представя кой може да управлява една държава и да иска да попадне в такъв риск и криза. Който лобира да вкарва ток от Турция. Турция стои в европейската си част атомна централа и този, който иска да затвори мариците, лобира директно за купуване на ток от Турция. Познайте кой той. Този човек е просто... Как се казва тия, дето събират малка част от цената? Комисионер. Комисионер. Аз виж как ми избяга дума. Той е комисионер. Бъдещите комисионери сега затварят това и после казват, ние ще купим. Излезе една симпатична жена и каза, това ще ни дисциплинира, защото тока ще стане скъп. А ти не нормална ли си? Това било експерт. Щяло да дисциплинира потребителя. Ами той ще се дисциплинира, ако останем на либерали. И другото, като каза експерта. Ами той другите произвежда. Той и Сърбия произвежда и Гърция. Гърция ще купува от нас, в момента ще почне да ни продава ли? Вие наистина сте ненормални. Работещо предприятие. Ами не знам как да им се говори. Работещо предприятие. Дай да го спреме, те съседите произвеждат. Не, глупаво, това е невероятно. Кое просто е глупаво? Това е тотална провокация. Ние трябва да фанем тия хора да ги въргаляме в перушина и катран. Е, в този контекст няма достатъчно критична маса, защото наистина това трябваше да стане. Ами, може би не разбират хората или им се тая. Ще купуваме, ще купуваме. Много трудно влезе в медийното пространство темата. Казах много ти трудно. Колко са подли медиите в случая. Така, аз смятам, че опасността за Стара Загора е точно това. И тя, между другото, току-що научих нещо ново от нея. Хората, те си специалисти, те си намерят работа. Но това нещо, затворени се, каквито и фотоволти си да поставите там, идва нощта, абсолютно, идва зимата, да, и ще ги търсите тия въглища. Това е моето послание, да сме живи и здрави, да видим какво ще стане и да викаме казах ли ви аз. Но това е голяма беда, ако стигнем до казах ли ви аз. Добре, бизнес среда, власт, ти имаш някакви неща, като една точка имаш в тия писания вашите от Възраждане, възможности за развитие на града предвид географските му особености. Логистичен център. Освен ако няма ТЕЦ, какво ще прави Стара Загора?
Еми, през последните години нищо буквално, защото ние сме, между другото, доста странен пример за България. Областният център е с много по-малка добавена стойност финансова на глава от населението. От общината? Не, от три общини, други. Да. И говорим за манички общини, като Раднево, Гълъбово. Гълъбово особено е малка. Какво ми кажа, че малките общинки изкарват повече точно пара? Точно така. Колкото... То е, вярно, едното е заради комплекса Марица Исток, другото е заради оръжения завод, но така. Факт, че нашата община не е успяла да се конкурира добре, нали, за да поиска нещо по-добро и по-различно. Разбирате да, ли какво ви казва тя? Общините покрай Стара Загора са по-печеливши и повече пари изкарват, колкото самия град. Те добавят стойност. Да. Ако тия общини спрат да работят? А, приключваме. Аз преди време си бях говорила с кмета, тогавашния, нали, на ГЕРБ. Надяваме се за последния път да е бил, понеже исках... имахме там различия по някакви неща. Срещахме се, говорихме, нали, аз бях народен представител, той е кмет, нормално е да водим някакви разговори, които са свързани с общината. Така, не се ли страхуваш, че ще се обезлюдим? Той каза, Стара Загора никога няма да се обезлюдя. Те ще идват при нас, защото ние сме големите и като се обезлюдяват настрани, ние ще си ги прибираме. А какво ще прави Стара Загора? Сега той чак до толкова едва ли го е мислил. Нали? Той си има няколко мантри. Той е кмет, който се надява, че Стара Загора ще идват хората от обезлюдените села. Какво ще ги правиш? От първия си ден има едни същи мантри, които след 12 години не е могъл да ги изпълни и сега, нали, следващите 4 ще иска пак да му се даде кредит на доверие, да ги изпълнява. Но вижте, според мен има нещо много просто, което трябва да се направи, без, нали, да влизаме в тези програми. Много просто е това. Ако спрем да рекетираме бизнеса, ако спрем да рекетираме бизнеса, вероятно той ще избере Стара Загора. Ако спрем да дотираме, било то през поръчки, през какви ли не други взаимоотношения с администрацията, няколко фирми, които вършат друга работа по време на избори, може би ще има някакъв шанс за Стара Загора. Аз искам да го пробвам. Искам да пробвам дали ще сработи така. Дали ще сработи конкурсното начало. Дали ще сработи този принцип може да може да кандидатстваш и да печелиш. Това, което искаш да разкараш, е гербаджийски модел. Абсолютно. 16 години вече е Стара Загора. Това нещо ние го виждаме, овладяно е навсякъде. Тя Стара Загора се развива като София, само че София няма Марици тук. Също и ние тук сме управлявани от колко 20 години от ГЕРБ. Ужасяващо е това. Ужасяващо? Не, в София се изсипва доста пари, прави се метро, това нова. Но... Да, прави се тангента. Да, прави се. Нали, той той при нас се прави. Сега не може да се каже, че съвсем нищо не е направено. Да, ние доволни ли сме. 5 км южна тангента, не мене, аз на мен не ми... Може някой да е дъга. Доволен. Мен това не ми... Какво... На мен и върши работа, но като видиш как тя се пълни и стават тапи и стават задръствания вече, нали, защото... Така, нещо лично за тебе искам. Омъжена, деца? Да, семейна съм, имам едно дете. Къде ще учи това дете? Вероятно в София. Да. Да се надяваме. Да. Няма да е в чужбина. Слава Богу. Имало е такива моменти на размисли, но избра това. Пак ще кажа защо Искра Михайлова е при нас. Съсеката ви призова отново да ни помагате в Revolut и PayPal. Искаме да сме медия, която да показва малките на тези, които не обръщат внимание. Искаме да сме медия, която да показва битката на обикновените хора срещу властта. Идва такова време и аз смятам, че всеки от нас е длъжен да пита. Може дори да не се борите, но поне получете, задайте си въпросите, за да получите някакви отговори. И заради това е Искра тук, че много хора казах, София не е България. И аз съм абсолютно съгласен, София не е България, София в момента е Стара Загора. Защото все като махнахме 4 блока на Козлодуй, нашето нещо, което работи, аз тогава го снимах как спряха блоковете, те казаха, това е работещо предприятие, не разбира, местните тогава работниците, не разбираме защо го изключваме. Не разбираме. Може би някой ден пак ще го включим. Това бяха някакви техници и новогодишни пожелания тогава. Беше 2006-та. Сега сме в същата ситуация. София е Стара Загора, защото изключите ли го това, ще се наложи да купувате. Дори да ви е евтино, пак не сте на сметка. Ще им го кажа няма така, да е ефтина, защото ще зависим. Ма не, ние ще зависим от някой. А то може друг. И да няма и откъде да го купим. Така че въобще е много и това, сложно. Има една карта, в която
са показани кои държави произвеждат и продават електроенергия и кои потребяват. На Балканите е само България, която има да продава. Износ, да. От това се хранят страшно много хора, от това се хранят страшно много комисионери и не разбирам къде са и тези, които искат да продават. Защото би трябвало хора, които продават ток. Мисля, че Георги Кадиев е такъв или някой друг. Не се сещам сега. Би трябвало тези хора да се стегнат и да кажат, абе, не ги затваряме. Въпреки това, ние обещахме да ги затворим. Така не направихме. Сега това правителство го направи, да. Това правителство го направи. Сега това е монолог на тема старозагорци. Обърни се към старозагорци на тази камера. Колкото време искаш, защото аз също съм човек и имам също собствените си предпочитания и харесвания. Искам да им объркате сметките. Модела ГЕРБ е отвратителен и продължи твърде дълго. Новия модел, който ви се предлага, не става за абсолютно нещо. Аз искам да се раджурка Боба в това гърне, така го казвам. Ти си. Не на мене, говорим. В момента върви една такава медийна кампания в нашата община, че едва ли не изборите са предрешени и ние знаем кой ще е следващия кмет, само че ако се следят процесите, които текат в момента в града, се вижда страх. Вижда се страх в този, който беше много лесно избран до момента. Това означава, че имаме шанс за промяна на модела. Аз вярвам, че имаме шанс за промяна на модела и смятам, че всички трябва да си го дадем на себе си този шанс. Излезте, гласувайте, изберете кандидат. Смятам, че има различни програми, дават се различни възможности. Мисля, че има кандидати, за които да се гласуват и те не са тези, които 16 години управляват общината и се е докарали до тук. Нали, да прилича на нещо, ама да не е съвсем нещо. Излезте, помислете, говорете, срещнете се с кандидатите, питайте ги лично. И аз ще съм там, смятаме другите ще са там. Говорете с нас, изберете нещо различно, защото 16 години май вече не искаме да продължат по този начин. Може би старозагорци искат още от същото? Не мисля. Не мислиш? Но трябва да са активни. Трябва да са активни, за да може да победим онова купеното и контролираното. Има ли го това купенето? Има го, да. Кой го организира? Смятам ГЕРБ, смятам ДПС. Смятам, да, че те го правят. Кажем честно, о, да, изобщо той е публична тайна. Там се делят гласовете. Как се бори това? С колкото се може повече хора да излязат? Масово активност на изборите. Колкото повече хора гласуват, толкова повече се омалуважава контролирания вот. Да, това е. Всички казват, гласувайте. Няма смисъл. Аз ви казвам, има смисъл, защото хора като Искра Михайлова се бори и в София за Стара Загора. Това, което ме те прече, е борба в, така, да, в София за Стара Загора. Ще се радвам да станеш кмет. Не за друго, не защото обича политическата екзотика, а за да има разнообразие. Защото преди много време бяхме написали такъв скетч на Лето, че държавата трябва да се управлява от различни педали. Леви педали, десни педали и това да се върти. Вие се застояхте, все едно това колело, колелото на историята, беше скет за колелото на историята, все едно това колело на историята се кара само от едни педали и те са десни. Без един педал, как става това нещо? Така е. Позволете на някой друг да управлява поради простата причина, че в момента имаме нужда, ще го кажа, от консерватизъм. Прав ли съм? Да, така е, да. Смятам, че Възраждане е такава алтернатива. По-консервативна, по-прибрана. Нали, няма да ни връщате обратно към Съветския съюз, нали, това, което обвинявко са дейност. Няма такъв, най-малкото, което. Благодаря много на Искра Михайлова, кандидат за кмет на Стара Загора. Изпълняваме вашето желание да имаме хора, които не са тук да говорят само за София. То така или иначе Хекимян и Терзиев ни отказаха след много дълги преговори. Не с Хекимян бяха къси, но с Терзиев дълги преговори и седа и го чакам още. Няма да ви чакам, господин Терзиев. Благодаря ти. Успех. Благодаря.